лиши ме на труп. Очевидно е. И аз това казах. Значи носи туп. Според експертизата, жертвата е убита с пистолет 9 калибър. О, ясно. Не, имах предвид оръжие. Ето това не се стъпка като убиецът. Мисля, че да. Явно е бързо. Къде ще платиш ли? Не, харизмата беше твърде силна. Не успях да понеса. Как се набавиш, това е храната? Или било стиране. Пичай. Ти ли го уби? Не! Ти ли го уби? Ти ли го уби? Ще пръсна. Добре, да, аз бях.